най-важното нещо, което може би мисията на Insight чрез технологиите, нали, е да даде самочувствие на хората, на обществото, че такива неща могат да се случват в България систематично и това наистина дига имиджа на държавата, дига самочувствието на нацията. Той е един от лидерите на света на компютърните науки в наше време. Чрез него човек се докосва до елита на научния свят, на технологичния свят и е шанс за всеки, който има възможност да се докосне до това нещо. Това е мечта, която започва от преди 20 години, още когато започнах аспирантура в Кембриджския университет. Всъщност сега започваме сбъдването на мечтата. Още не сме сбъднали. Мечтата е много дългосрочна. Надяваме се да се сбъдне в следващите 5-10 години, да виждаме как се сбъдва. В Insight моята роля е на изпълнителен директор. При такава новосъздадена институция означава много неща. От една страна съм първия служител на института, от друга страна носи отговорност за изграждането, за движението, за развитието на този ключово важен проект. Активно работим по задачата да привлечем много силни студенти от целия свят. Не само българи, но разбира се и българи. И мога да кажа, че всъщност това започва вече да се случва, което е наистина прецедент според мен в историята на България последните 30-40 години. Защото винаги някога, по някое време някой се е връщал, но никога това не се е случило така систематично, като систематичен процес. И мисля, че това ще е прецедент, който има шанс да промени посоката на държавата. Ще промени в посока, в която хората вярват, че в България наистина могат да се развиват най-добрите студенти и хора, въобще изследователи в света, че това наистина е дестинация, световна дестинация, където се измислят технологиите, където създават визионерите на бъдещето, а не просто място, където се прилагат неща, които някой друг е измислил. И нашите деца няма да има нужда да ходят и винаги да гледат навън, а ще има място, към което ще могат да се върнат. Всъщност един повратен момент в моя живот. Аз съм живял 14 години в Германия и Швейцария. Завършил съм инженерни науки в Германия. После имах така успешна кариера в Германия и в Швейцария като инженер. И в България се прибрах в 2017 година, където основах технологична компания, която също се разви доста успешно. Но цял живот съм искал да направя нещо, т.е. да насоча усилията си към развитието на нашето общество и региона. И всъщност възможността да се занимавам с института и да мога да посвета усилията си беше за мен ключово важна да се пренасоча от технологичния бизнес вече в публичната сфера Insight. Следващите така 15-20 години наистина си мечта Insight да се установи като световна марка, където поставя България наистина на картата, като една от водещи държави в света. Insight е едно място, което всъщност ще се случи за първи път в Източна Европа. Не случайно лидерите на света на компютърните науки, на технологиите, участват в изграждането на този институт. Той е подкрепен от хора като президента на IST Австрия, професор Том Хенцингер или пък Нобеловия лауреат по информатика Шафи Голдвасър. Тези хора вярват в потенциала на региона, вярват в идеята на Insight. Те са тук поради техните дълбоки връзки с професор Вечев и шанса да имаме такъв учен и такъв човек и такъв лидер, който последните 20 години е успял да се развие, да достигне до висините на тази сфера и да ги увлече, за да има шанс Insight да се развие тук в България географски. Това е мечтата. Място, където нашите деца могат да се върнат. И като излезеш навън, като кажеш си от този институт, кажеш си от България, да се знае, че това е равносилно на другите в световен мащаб.